нещо, което ви спъва, то е, че се колебаете. Философствате как стои тази работа. Когато става дума за практическия живот, философия няма. Повикали сте една жена да ви научи да предете и течете, ама не мога. Ще можеш. Най-напред няма да стане туй, както трябва, но постепенно. От ден на ден, след седмица, след месец, вашата прежда ще стане по-тънка. След туй ще се научите как да насновавате. Подир това ще дойде и самото такане.